Мани ги си бият, ма. Педро. Те са трепа деватената майка де вас. Гледай какви диваци, бе. Седи, бе. Вече пошла наистина. Разтървете ги, че се отрепа кръв пушна. Лесно, чудесно. Един ще отиде по този глава. Няма да пише. Маша ви. Само да се будихме коли. До това всички се бие. Мани го се бие, ма. Хеки, бе. Имам много хубава, бе. Абе, това... не го пия, бе, бе. Оня лево по-добър. А той не страшен. Сега почнава с курвата. С русата. Педро! Педро сега му надбива. Абе, той ще зъзна от тука, бе. Виж как му сумка прав. Къде ги е? Ева. 86 пушава правата.